28 000 лева на година за образование в България? Не, това не е частен колеж в Лондон. Това е Софийският университет. И не включва iPad, гурме стол и спа. Новите такси в Софийският са шокиращи. Екохимия от 9000 на над 28 000 лева. Физика скача до 26 000, а право почти двойно – 6700 лева. Официално обяснение – повишени държавни субсидии е равно на по-висока база за изчисление. С две думи – повече пари от държавата, но и повече от теб. Ректорът предлага компромис – старите студенти да плащат старите такси, но за новите – добре дошли в университет елитарен и недостъпен. Междувременно студенти излизат на протест в София, Пловдив и Велико Търново с искания, ясни обяснения, реалистични такси и достъпно образование. Как мислите, става ли висшето образование в България лукс или това е пътят към по-добро качество?